Така, да вие тогава не му свихте крилцата. Той се възгорде, почна да спами по всички възможни групи за алпинизъм и въобще какво се сетите. Почна да дава съвети на всекой, включително на хора от вас. В коментари го имам, как ви обяснява как се случва нещата и как се правя нещата. Вие въпреки това си мълчахте. Я заех, всяка година заех, бе. Всяка година. Я колко негативни и емоции, и неща, и въобще колко негативизъм съм поел от това нещо, че се опитвам да изкарам истината наяве, само я си знам. Майна там от това, нека съм хейтер на България. Боли ме фаро. Но, вие бе, пичове, вие трябва да сте за пример, бе. Утрешния ден, че дойде на някой друг детето, че стане някакъв такъв инцидент, че е минал през вас, какво правиме? Тогава пада, че е инцидент. Аре малко се вземете в ръце. Вие нормално ли сте, бе, хора? Да ви питам сериозно. Чест, достоинство, морал, някакви ценности. Вас въобще обичали ли ве като маненки, бе? Вие не показвате нищо, бе. Същия и Бранков. Той след инцидента не показа съчувствие, не показа да съжалява, че е станал инцидент. По нищо не покажа той да осъзнава какво се случва. Реално. И аз това и го заядох. Ото той не прояви уважение. До ден днешен не е изказал съболезнование на родителите. Вие нормално ли сте? Да ми думате вие, че я обиждам вас на мекотели и че нямате орехи и да ми се засегате и да ми правите пост. Специално за мене. Благодаря за което. Изказах ви вече благодарности. Но вие, тука връзка, с тука имате ли? Сърцето и главата? Или е... И айде, Какво става, бе, пичове? Не може четирима от вас да ви кажува, аре, стига толкова, това достатъчно много траяхме. И вие всичките да си сте за него. За да може, една от причините най-вероятно, така ще си коментираме с хора, е, както споменах вече, между вас има хора, които има инциденти. Случва се, бе, хора сме, разбираме го, този фактор го разбираме всичките. Всеки един бранш се случва инциденти. Но при едните се взимат мерки за безопасност и се случват инциденти, от си е писано, в другите се допуска брутална редица грешки, които е могло да се избегне. Разбирате ли? Извинявайте, че малко се развълнувах, ма аз съм такъв. Секундичка само да успокоиме нещата. Да ви питам. Събирате се една на събрание, да гласувате уж дали да го махате. Тоест да го махате. Вие въобще не трябваше да го каните. Първо, вие, като стане катастрофа на пата и някой причини ПТП и има причинена смърт, волно-неволно, причинена смърт има факт. Не му се да отнема лицензо на човеко за шофиране. Така да е, шофьорската книжка. Чайте, че аз съм на нас по-нинята. Не му се да отнема правото за шофиране. Взима се книжката, така, завежда се дело и така нататък. Той си чека наказанието. Той не може да кара от Б, С или да качува категории. Сещате ли се, през това време той е подсъдим. Вие, понеже ми се оправдават, че не можете да му вземете лицензо за водач, всеки си префърля топката. Да, обаче, какво се случва в една държава? Тя липсва. Човека, по волна-неволна причина, имаме загинал. Светла му памет на Филип. Не му се отнеят и правомощията да е водач на Бранков. Напротив, карате си курсове с него, дигате му левел, оттам правите сдружение, той учредител, няма ядове, той е страхотно момче, раздава се, прави кампании за какво да не, за да може да си покаже чистата, светла душичка. Нищо, че не се покажа еднаж да каже, бе, пичове, извиняйте. Поне пред вас, пред вашата гилдия да беше излязъл и да ви беше обяснил какво се е случило, бе. Той пред вас дори не излезе, бе. Ама вие го пазите. Да не се разбърка годната от и видите ли, че замери се, че може би и ка вашата паница може да се погледне. Ма не е редно така, бе, момци. Нема да се гледа в вашата паница е друга. Тук е друг случай. И заради обаче такова, че го прикривате вие, може да се вече размериса и във вашата паница. Момчета, чуйте. Вземете се в ръце. И не ми обяснявайте, че я ви обиждам
и да ви псувам официални писма. Я ви пускам официално видео. И не го крия от никой. Ако искате и лично очи в очи, мога да ви го обяснявам. Канавел дома официално, заповядайте, адресът го има Байкушева Мура 27, Банско, заповядайте. Който иска, можем да коментираме. И където искате също. Не само от това. Декато искате, рукате ме и коментираме. Момент.